девелопери, аз съм Дени и днес ще играем Sims 4 къща за ютубъри част 2. В миналия епизод станаха много пикантни неща. Мъци се влюби в Слави от The Clashers, а и Вайлот IDB е ревнува Християна, защото тя пък сваля също Слави от The Clashers. Интригата е голяма и ще стане още по-заплетена, защото в днешния епизод ще добавиме още един ютуб канал и това ще е Andy Studio. Първо, нека започнем с Andy. Как му се променя формата на главата? Добре, това е по-трудно, отколкото предполагах. Ей, това прилича на Анди от всякъде, сега малко да го облечеме. Окей, хора, и така, Анди го завършихме, само да му напишеме името Анди, перфектно. Окей, хора, мисля, че Анди от Анди Студио е готов, едно към едно, даже съм го облякал в същите дрехи като от снимката. И сега е време да направим и брат му Дани. В момента Дани изобщо не прилича така, затова... Добре, мисля, че и Дани е готов. Сега остава само да го преоблечем. Нека да припомним кои са в къщата. Ето ме мен, Слави от The Clashers, Елекса, Християна от IDBG, Ивайло от IDBG, Мъци и новите попълнения, Анди и Дани от Анди Студиос. Така че нека започваме да видим какво ще се случи сега. Отново нямам си никаква идея какво точно се прави. Бях забрал, че всички спът навънка, защото нямах пари да довърша къщата, но много от вас ми казаха, че ако напиша някакъв си код, ще ми даде пари, за да построим още стаи в къщата и да стане по-луксозна и готина. Затова добавих още стаи, които са ни горе-долу ненужни. Купих такова някакво място, дето да се женат, защото този епизод ще се опитаме да оженим Ивайло и Християна. Пък ще видим на къде ще тръгнат нещата. Дани е гати играча, веднага отиде да заговаря Християна. Окей, пратих Анди да направи пранк, като развали туалетната, която току-що поправих, но няма значение. Лора! Нещо пусна вътре. Сванах! Водата от туалетата го блиска. Супер, много добър пранк. Сега мисля, че е перфектното време Ивайло да сваля Християна. Йес! Подаръка и хареса. Добри стъпки, добри стъпки. До края на епизода трябва да има сватба. Тя му даде цвете! Йес! Според мене трябва да направим парти за добре дошли за новите ни съквартиранти. Така че нека го организираме. Анди, за какво продължава тук само нон-стоп да разваля туалетната? Предсакай вивката и сега се прави на невинен пред Християна, за да не му се кара. Слави от The Clashers първи пристигна на танц партито. Дай му Слави, точно така. Това са TikTok танците. Анди нещо да се впечатли от движенията му. Какво говорят срещу мене? Значи личи си кой е най-добър в танците. Елекса се раздава, Анди вече е доволен. Това предполагаме Ренегей, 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 Ренегей. Welcome партито много не се получи, защото всички отидоха да си легнат и зарязаха момчето навънка. Опа! Анди отиде и си легна на пейката. Прати го да го стресне. Сега ще му говори за вампири. Това пет през нощта. Слави реши да ходи да си комуникира с Мъци и ще му дава подарък, хора! Какво? Ога, подари му такива бежични слушалки! Уау, това беше неочаквано. Така. Мъци взе слушалките, престори се, че харесва Слави и си викам шика и отиде да яде. Омага! Отиват на среща! Обаче Мъци си хареса тази дама, която минава. Но Мъци тук заговори две дами едновременно. Значи дойде на среща с Слави, обаче заговори и двете дами. Голям играч е той Мъци, голяма е лисица. Си заряза Слави, защото няма нещата да се получат между тях. Трябва да има какво прави нашия човек. Опа! Нещо, аз съм ги събрал всичките тука да им се оплаквам, както обикновено. Аз и Дани учиме за университета, защото идват изпити и ние, братче, нищо не знаеме. Окей, втора среща. След Мъци и Слави имаме Ивайло и Християна. Омага, прегърнаха се, хора! Окей, сега и двамата са в света чисто настроение. Първата им целувка, хора! Да видим сега дали ще се получи.
Я да видим. Yes! Аз ви казвам, че до края на епизода ще ги оженим. Може ли предложи брак? Да пробвам ли? Маре хора, много се вълнувам. Официално е... Ивайло предлага брак на Християна. И тя прие! Християна току-що прие брак! Аз ви казах, че ще ги ожена до края на епизода. Казах ви! Мале хора! Разбирам, че ще жените, ама... Нека да им планираме сватбата. Нека да поканиме мене, Дани, Анди, Слави. Всички са поканени на сватбата. Нали, не съм сигурен, но мисля, че организирах сватба. Така. Булката е изморена. И едва кретъл, но идва да се жени. Ма Християна, не спи. Това ти е сватбата. О, мага! Ядве име. Я да видиме. В момента мисля, че се женят, ма не съм сигурен. О, мага, това ще е толкова интересно. Панаха се за ръцете. Така. Окей. Слагат пръстена. И мисля, че... О, мага! Ожениха се хора! Честита сватба! Честито на младоженците! Ивайло и Християна вече официално са женени. И всичките ми гости заспаха на пейката. Толкова интересна беше сватбата, че харесаха си по една пейка и си легнаха. А пък Елекса играе шах набързо. Залага пари. Ивайло кара кънки. Но Християна много не я бива. Но това не я спира. Напротив, спря. Не, нещо не е забавно. Много ме кефи как мъци седи и си играе шах сам с себе си, но се забавлява изключително много. Защо? О, мага! Мисля, че и се обяснявам в любов. И тя го одобри. Хора, Елекса си има приятел, това няма нищо общо. Но героите... Интересно, доста фирсаджински епизод. Слави... Тука... Абе, гледа към мъци, ма нещо не се получава нещо. Какво? Мисля, че аз и Елекса отиваме на среща. Първо мъци Слави да клаща, защото тяхната среща не се получи. После оженихме и Вайло и Християна, а сега... Дени и Елекса... Добре, да ги видиме. Какво ще стане с тях? И всичките сядат на една и съща маса. Това много ми харесва. Окей, седнаха. Тя го отблъсна. Каза му, че ще го хареса само ако има плик на главата. Елекса си тръгна. Обаче тук тази дама започна да си говори с мен. Така, продължавам се занимавам с Християна и Вайло, защото в момента са най-интересни. Той беше толкова шокиран. Вече спът в едно легло. Какво? Тук ще сложа едно забранено за 18. Този епизод наистина е доста пикантен. Ама ако обичате, абонирайте се за канала, ако искате част 3 на Sims 4. Мисля този епизод да приключи до тук. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, цъкнете тук за част 1, цъкнете тук за да гледате другите ми видеа. Поставяйте ме в Instagram и в TikTok на Дарислав Димчев, защото качвам супер яките снимки и видеа всеки ден там. Оставете се така готини, яки, позитивни и другата събота от 10 часа пак и бам!